Керастас празнува 50 години в Хасково. На рождения си ден френският козметичен гигант подари на клиентките на Студио 3 процедура с иновативната серия Дисциплина, разработена специално за юбилея. Продуктите са ново поколение. Защитават косата от влагата в продължение на 72 часа. Керастас създаде тази серия за красиво движение на косата. Продуктите от серията изглаждат максимално косама, запълват нуждите му от кератин, със специална технология, морфокератин се нарича технологията, дават блясък на косата, гладкост на всеки косъм. Протокол Дисциплина пази и краси косата до 10 измивания. След професионална диагностика се избира вана, с която се измива косата. След това се нанася специална грижа, която обгръща всеки косъм, изглажда косата и придава блясък. След изплакване се нанася втора грижа, която защитава косата от влага. Косата е най-видимият аксесуар на жената. Това да сме с красиви коси е мечта на всяка жена. Задължително трябва да се доверим на професионалист, на фризьора си, който ще ни препоръча най-добрата грижа, персонализирана точно към нашата коса. Професионалистите съветват преди изсушаване на косата с сешоар да се използва защитен продукт. Красивата коса изисква перманентна грижа. Давайте я, допълват фризьорите.